За нас от Български фонд на жените партньорство с Avon е огромна чест, тъй като в ежедневната ни работа ние работим предимно с жени и твърде често забързани от ежедневието ни остава време да помислим за профилактиката, както нашата, така и на нашите близки, майки, дъщери, съответно сестри. Така че нашето включване в тази кампания е изключителна отговорност, освен чест. Както каза и Юлия, обект на прегледи в тази кампания ще бъдат жени от малцинствени групи, по-точно жени, които са безработни, регистрирани в бюрата по труда, представителки на малцинствени такива групи, жени с увреждания. И след това бих искала да благодаря и на нашия местен партньор от фондация SOS Семейства в риск, което ще ни помогне всъщност тези жени да разберат за тази кампания, както ще помогне тези жени да направят първата крачка и да дойдат да си направят профилактичен преглед. Нещо, което е много важно, защото без тази първа крачка няма как да се случват нещата от тук нататък. Това е Юлия от мен. Сега ще се случи най-официалната част. Едно символично връчване на даренията. Може би доктор Янчева да застане, ако